И здравейте, мили драги зрители, добро дошли в новото ми видео. Днес ще играме Murder Mystery с моя приятел, представи се. Ти. Браво. Какво трябва да правя, брат? Сега къде съм? Преди да започнем, искам да се абонирате за канала ми. Вижте. И къде трябва, какво трябва да правя? Як си мърдър трябва да убиваш хората, ако си шериф трябва да убиваш мърдъра или ако си такъв зелен трябва да оцелееш. А, трябва да оцелея, я. Добре, значи трябва да оцелея хора. Аз какво да ги убивам? Да, да убий. Ти не можеш. Я. Мгм. Хора. Трябва да се крия, трябва да... От кой да бягам? Just с пътека. Пътеквата. What? Да мога да отвориш. Да, някакъв умрял. Ако е умрял. Много хора са умрели. Някой е мърдъра. А те монетки за какво са? Не знам кой е мърдъра. Ти? Не, аз умрях. А, Една кутийка. може да си толкова са. Пичи. Бата, тая игра явно е много популярна. 1 милион хората не играят. 1 милион. 1 милион такова. Аз ти определя от евенти са по 1 милион. Половина. Да, бе, те двама събират на админите 1 милион. Тук без никакви админи имат 1 милион. Много. Точно отвънка, точно там е тази кутийка. Кутийката. Та не мога ходиш. Е тази кутия там беше мърдъра. Не се мърдъра. Видя ли го? Не? Е, А. Пак ще умра. убиха те. Не са. Ще убие. Слабат, тъпи. Спечелихте. Ара са хора, ще видим какъв ще се правят. Ти за 15 секунди. Бата, кое е по-хубаво? Шериф ли да си? Мърдъра. Най-много. Добре. Его Адриан, Ади Черния. Ааа! Ти ножки ще ми навръв в газа, бе. Тихо е. Оста, шерифче. И това зад мене. Ара, Имах ви награди. аз имам пищак. Той аз. Почва. Аз Какво е това, бе? сам, брат. Ти къв си? Не казвам. Ето ме. Ела се криеме тук. Влези. Не. Често. Стой, бе. Некой трябва да ни затвори. What? Виж кой е мърдър. Аз съм мудър. Нали? Това му оцели. Що си такъв нещастник? Хора, може ли аз да съм най-известния БГ ютубата? Не. Нещастник. Това го наричам нещастник, защото е. А ти къв си, бе? Такъв съм. Най-добрия съм. Пропаднал ютубър.
Почна да ме прави. Ще те убия. Ще те направя на пастет. Пич, кринжваш. Evo малко се разхождаме. Кедеш маневра. Ти бия на два шамара си. Вие ще я бия маса и шамари. Ево на вилата, ево да видиш какъв съм, бе. Пропаднал бил съм. Аз в момента на вилата си, богатата си вила. Ти тук ми говориш. А, какво? Уу! Паднал. Чухте ли го хора, пропаднал ютубър съм бил. Мгм. Си една жена. Да, какво ще направиш по въпрос? Че, I'll be you. тихо. Так. Роби го това, бе. Ама. А, Виктори. Ще кажа. Виктори за него. Виктори, манитори. Я загубихме. Ай, сега ще виж кой съм аз. То спрат. Аз съм мурдър, а ти ще си... Тя да се мърдер. Не, аз съм мурдър. Тя се мърдер. Аре, хора, почваме, сега ще... Че аз съм. Не ме бутай, кедеш. Уоу! Какво? Няма ти какъв съм. И аз. Ама защо имам пистолет тогава и нож? Не съм. Не, ти си мурдър, нещастник. Моля. Мурдър си. Се присня. Беги! Пуста, брат. Не, моди да. Нещо. Ще виж. Ще разбереш едно време. Кореше. Биха. Не, направи. Не. Ле, не. Толкова сте слаби вие. Какво си толкова слаб? Ади, я го виж. Шериф те уби. Смешник. Как можа, бе? Как? Е така. Не ми казвай. Не ми казвай, защото ще те препарирам от първи опит. Ще виж. Дебил, бе. Не ми се прави само. Не ми се пречкай. Защото ще Много си пребия. дебил. Лодинг мапа. Айде да избираме мапове, трапове. Много искаш. Не ми казвай много искам, защото ще видиш какво става. Аз... Докато я ставаме мурдър, няма да престана да снимам. Няма ти какво съм аз. Няма ти какво съм аз. И аз няма така. Ява пусам. Не мога. Заклещик се. Така ли? Заклещик се в Кенев. Добре, сега ще разберем. Дай си заплещи. Ама аз не мога да не мога да. Закодиха ме, бе. Тъпак. Аз наистина не мога да се върна. Мене ме закодиха пак. Брат, погледни. Спектейте, бе. Няма какво да спектей. Отстрани. То верно се заклещи. Пич не му излезе, защото анимацията ми е такава.
Хора, ето го е щастика Ади, който си е направил някакъв умрал скин. Гледай, излезна. Верно ли? Мене ме заколиха. Където? Къде е дебеля? Мене ме заколиха. Тебе няма ли да те заколя? Къде е дебеля? Ти си шериф? Та ще го дрънкам. Ма ти шериф ли си, бе? Това ли е той? Не. Да, май. Гръми го, бе. Не мога. Сега ще изпишат на екрана колко си слаб шериф. Между другото, вече имаме плюс 1 абонат. Благодаря! Кой съм аз? Нещастни са ти. Бате, това ще бъде 30-минутно видео, между другото. Май. Нямаш ли макс 15? Вече не мога. Мога да правя миниатури. Какво? Тимнейл, знаеш какво означава тъмнейл? Да, Това вече мога да правя. цап си. Аре, пак, не. Питам ти какво си. Не се притесняй. А как ти извада пистолета? Отдолу. Аз нямам. Не, Имам нож, който Имаш ще умре нож? в тебе. не си ти, брат. Не знам кой е. Пс, пс. Гони ме. Има ли ме гони? Ау! За малко. Бягай. Гони ме. Викате. Не са. Добре. Взех пистолет. Как се стресна? Бегай, шерифе! Оу! Малека. Пръсна ли мозък? Не. Какъв шериф Те си? на мен. Ма как винаги си шериф? Не бе, то умря, аз му взех пистолета. Ади е нещастник, ади е тапак. И пак му убиха. Ади как може да си толкова слеп? Може да си толкова зле. Waiting for your tour. Абе, брат, умири по-бързо, защото то вече се знае кой ще бие. Ушко. О, да. Брат, че хова на концерти, не. Къде ще ходиш? Това на концерт. На моя концерт. На Криско. На Криско ПГ. Какво ще кажеш на хората? Понимка. Ми кажи нещо, се такова абонират нещо. Да знам. Колко абонати да стигнем? 1 милион. Да. Добре, 167. Абонати? Мгм. Защо? Искам милионища, искам да стигна мистър. Мистър. Мистър Пропър ли, бе? Мистър Джими, бе. Мистър Пропър. Мистър Тропър. Аз съм кота гропа. Виктор и лошите победиха, защото са тъп. Това си легна. О, сега ще разбереш. Тя има нощ от 2017.
Та има брутален нож, който се хвърля, мърля. Та игра между другото игра за първ път. Браво. Какво Много браво добре бе, си какво помня. браво бе. Нещо. Много си слаб. Хора, чувствате ли го толкова ми викат, че съм слаб? Сега ще разбереш. Скачай бе. Чак те уби. Пи. Батите пакет, пакет. Не се притесняй. А ти какво си? Не се притесняй. А, ага. Мръсник. Мръсник. Ку-ку. Момент който уби. Букук стъпвам. Как беше мърдър. И ти съкне, когато ти съкне. Не, ми поне да първ път станахме мурдър. Да. Скачай, ма. Хубаво. Ти какво си? Не се притесни. Ела ми. Ела сега. Лайко. Ей, че си трескам главата, аз така глава не съм ти трескал никога. Следващата игра обещавам, че ще бъда мурдър-гурдър. Мистер Гулнар. Мистър Гурдър. Хора, пишете долу в коментарите какво означава мурдър. Мърдър. Мурдър-гурдър. Мърдър. Биха ли те ма парцал, че... Я виждам. Бей, бе, килиш, не мога да гледат такива работи. Брат си кеф. То мога да се измогна. Ти да бе. Мога. Къде си бе? Аз пича. Ти си суп. Ти си умрел. Сокче. Сокче. Тихо. Сокче. Тихо. Сокче. Бате лошата победи. Да. Не бе, ние победихме. Е добро момиче. Не следи го вие. Тя е добро момиче. Стига, бе, брат. Съдима. Що? Това е къща. Добро Що? момиче беше. И никът ракета хъм нагоре. Ще трепнем главата и ще умираш. И ще на ти ножки в очите и няма да виждаш. О, да. Да си тръгнала. Яла.
Ела тук. Опа. О, мага. Видя ли ми тялото? А? Видя ли ми? Не. Тук съм то това черното. Трупът си. Виждам. Виждам, но. Тая мъжър. Ето Букук, да. Ела. Айде, Виктори, умирай. Айде, Тикела. Аз съм ти върху главата. Какво стана? Винаги съм бил по-висок и винаги ще бъда по-висок. Пич. Пич, бла. Стика В по жена ти. бла. Нео. Меси. Аз поне жена. Браво, бе, браво. Виж, аз Това съм е по-висок тъжно. от тебе. Айде, стой ма. Стига се, дига ви. Още пъти съм по-висок. Какво правиш? Какво Аз съм на правиш? палма. Аз съм Айде. на палма, ти не. Башка. Ода. Букукски. Ти си ченгебе, тапак. Не може така да правиш. Аз съм мърдър. Нещастник. Благодаря. Ти ще видиш. Аз ще видя никога, винаги. Ще те нагласи. Ще те нагласа аз. Убий га! Виж, това не мога да убия, това не мога да убия, това Да, съм мърдър. О май гад! О май гад! О май гад! Убия тази марля. Anda кланде гала канни но хванна ламо. Още две игри. И Ето, между другото, е най-черният и много дебел. Ето, то. Ара бе, дете, няма да те убиват вече. Аре, къде е това тая кука, бе? Та. кука. Най-сетне умрях. Някой идва за тебе, да знаеш. Да, идва, бегай, куката идва. Тя е в кухнята. Черих. Да. Го, бе. Точно та, да. Умрях. Ти го убива хората. Нема шериф, нема спасение. Ти победи, брат, как така? Да вземи оръжието. Не мога. Не спечелих пак. Търси. Браво, Мурдер. Време Браво, Мурдер. Как ти се пара Мурдери толкова, че? 5 пъти ми се падна. Ама,
Сто летим. И аз лета в момента в басейна съм. Аз съм на море. Така, Аз не. така е, то нещастник. Той нещастник е такъв, бате. Той има Който има пари, пари, си има пари. той има жени, той има умри. Който има пари, си има пари. Който има пари да пари. Къде си? Никъде. Я виж назад. Ела ми. Салами. Салами. Да го правя ли? Кое? Ето това. Това е тази си го направи. Обаче предихто. Салам алеко. Тък му каза да го правиш ли те убих. Оде, сама нали. О, Бошко. айде, Виктори, айде, салами. Да, не за нас. Ти си един Салам просто- алеко. Биби. Girl, girl, everybody, girl, Бошко, ти си много грозен. girl, хипопопопопо, зад. Girl, хипопозаунс, таун. Колко си висок бе, черен. Колкото няма да кажа. Да тая. Аз съм по-неготин, ти не си. Ти си бейкън. Дръж се малко по-комфортно, по-хубаво, а не ми се дръж така лайне. Моя ще ни струва 500 роубукса. Къде си, ма? Къде си, ма, мурдо? Ако ти си мурдър, сега ще те убия. Няма да стане тази работа. Къде си, адио? Не знам кой е мърдър. Ади, сега Няма ще ти кажа. пръсна и ще те убия. Няма да ти кажа. Заклещих се. Не, Заклещих се мина. бата те нарочно му убиват. Ела, кучета по... Ти тупо ми вика. Какво станава, куче? Кучета. Салами. А то кучетата са по-умни от тебе, бе. Елами, салами. Много е тъпата. Или по-умна. Както да не му да биеш. Ела, салами, йо. Ти да че не да качиш. Ела ми, да, ела. Ела, че ти пръсне мозъка си на прощи. Не мога да ме убиваш. Не мога да ме убиваш, аз съм най-доброто дете. Айде, мърло. Айде, де. Айде, лате ми, де. Лате ще ви пръсне мозъците. Харо цели го де. Ма не знам, аз съм слаб. Прави малко. Как се цели, мо? Се пишака! Толак. Да тебе.
се разбере. Гледай, как се прави. Ако се правиш, такъв ще направя. Тебе. Айде последна игричка или направо да спираме. Благодаря, че ме гледахте хора, много ви благодаря наистина. Надявам се ви харесва видеото и да се абонирате за канала. И да like and follow. Subscribe. Мерси, Ади. Довиждане хора.